Успокой се, Русалия. Всичко ще бъде наред. Не съм много сигурна. Как изглеждам, Бенхамин? Какво? Питам как съм. Добре ли изглеждам? Чудесно, чудесно. Не искам да се срамува от мен. Не искам. Това сега е последната ти грижа. Знам. Знам. Добър вечер. Искали сте да говорите с мен? Благодаря. Не разбирам защо е тази тайнственост, Лауриано. Не може ли да ми кажеш тази новина в кантората? Е, това беше повод да ме поканиш у вас. Значи няма новина, така ли? Напротив. Но ще ти я кажа след вечеря. Виж, Перла, извикахме те с Русалия. Казвам, че ние с Русалия си казахме. Почакай. С Русалия искахме да ти кажем нещо, което ти вече знаеш. Нещо, което знам? Защо ще ми го казвате тогава? Не, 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 почакай, почакай. Моля те, седни, седни, моля те. Ще говоря направо. Ти... Ти знаеш коя е майка ти. Знаеш, нали, дъще? Майка ми? Да, майка ти. Жената, която те е родила. Е, всеки си има майка. Ти също, Бенхамин. Дори Русалия. Президентът на републиката също. Не става дума за това. Аз... Извинявай. Русалия... Русалия и аз... Какъв хубав ден, нали? Моля? За какво говориш? Казвам, че днес е прекрасен ден да се каже истината. Време беше. Знам много добре, че ти ме излъга. Не съм те лъгал. Всъщност излъгах, но за да предпазя... Мен трябваше да предпазиш. Предполага се, че съм твоя дъщеря. Трябваше да ми кажеш истината. Да, Перла, точно така. Това не се предполага. Ти си моя дъщеря. Добре, но не виждам защо да обсъждаме това пред външни хора. Русалия... Горкичката никак не е добре. Знам, аз съм нейн лекар, но тя трябва да остане тук. Защо? Тя няма нищо общо. Как да няма нищо общо? Знам много добре, че ме излъга. Рената не е моя майка. Никога няма да ти простя. Добре, добре, но обясни ми, защо казваш, че Русалия няма нищо общо тук? Хайде, Бенхамин, не ме ядосвай. Естествено, че няма. Да не ми кажеш сега, че тя е моята майка. Това ли ще ми кажеш? Това ли, Бенхамин? Так му исках, Перла. Бенхамин! Евроком представя Андреа Делбока. В аржентинския сериен филм Черната перла. Сценарист Енрике Торес. В главните роли
Габриел Корадо, Мария Роса Гайо, участието на Хенри Сака, Норберто Диас, Джино Рени, Мария Пия, Едуардо Сапак, Мили Стегман, Хорхе Делия и Сесилия Мареска в ролята на Рената. Режисьор Николас Дълбока. 174-ти епизод. Наистина, не ви разбирам вас двамата. Викате ме да ми кажете нещо, което знам и започвате да спорите помежду си. Не. Аз и Русалия не спорим. Не с думи. Но разменихте погледи, дето желязо биха разтопили. Вижте какво, я си поговорете, разберете се и после ми кажете какво искате. Лека нощ. Нощта е дадена за сън. Перла. Какво още? Ти каза, че Рената не е твоя майка. Нима си открила, коя е истинската ти майка. Не. Мислех си, че знам коя е тя. Но сбърках. Как така си сбъркала? Човешко е да се греши. Но коя мислеше, че е тя? Е, една жена. Жена, разбира се, но коя? Съжалявам. Не мисля, че я познавате. Така или иначе няма да назова името ѝ. Защо да замесваме една невинна жена в цялата тази история? Значи си мислила, че майка ти е една непозната? Е, непозната за вас, но не и за роднините ѝ. Ние всички сме познати за едни и непознати за други. Освен, ако не пишат за човек във вестника, че е открил ваксина срещу въшки или че е обрал банка, което е доста по-лесно. Стига глупости и лъжи! Стига! Бенхамин... Не ме наричай Бенхамин, аз съм ти баща. А тази жена там е майка ти. Амаче виц! Какъв виц? Перла, престани, моля те! Не знаех, че си такъв шегаджия, Бенхамин. Не знаех. Стига си ме наричала Бенхамин. Аз не съм Бенхамин, наричай ме татко. И не виждам нищо смешно в това. Нищо! Винаги съм била зле с математиката, но знам да събирам и да изваждам.
Какво имаш предвид? И аз искам да знам. За какво говориш? Ами ако извадим от годините на Руселия, моите години, какво се получава? Една възрастна жена. Възрастните жени могат да бъдат баби. Не, майки. Това не винаги е така. Има много изключения. Стига, Бенхамин, стига лъжи. Не съм толкова глупава. Не съм. Какъв глупак съм бил. Тя не ми повярва. Боже мой, Боже мой. Боже мой. Какво ти е, Перла? Моля? Нищо, нищо. Много си разтревожена. Ами, знаеш ли, много ме тревожи положението в света. Босна, Чечения, Близкия изток. Тревожа се на къде върви този свят. Не знам откъде да започна да чета вестниците. Дали това не е от голямата криза на века? Може, а как мина с Бенхамин и Русалия? А, това ли? Да, как мина? Ами, бомба. Какво стана? Казахте ли? Да. Е? Ами, все едно нищо. Дори не ни повярва. Как така не повярва? Ей така, не ни повярва. Но аз сега ще се кача горе и ще остана там, докато не повярва. До тогава. А, не. Още сега си тръгваш от тук. Не, не мога да си отида. Остави го, Русалия. Нека опита пак. Не искам да опитва отново. Защо? Не искаш ли, Перла, да научи истината? Току-що и я казахме. И тя я отхвърли. Не искам да знае истината. Но защо, Русалия? Защо? Не разбра ли, Бенхамин? Тя мрази майка си. Мрази я. Със специалното участие на Патрисия Кастел в ролята на Бланка, Вивиана Саес в ролята на Ана Мария, Освалдо Тесер в ролята на Ален и Алфредо Сема в ролята на Бенхамин. Не мога да позволя да ми го кажат. Не искам. Тя не е пожелала да ми бъде майка, когато съм се родила. Сега аз не желая тя да ми бъде майка. Не искам. Не. Ще трябва да ми простиш, защото ми е много мъчно. Боли ме. Знаеш ли, ти ще си много добре. Трябва да си добре. Трябва. Защо ли? Защото ще идеш да живееш с баща си. Той те обича. Обича те, колкото и аз. Да. Е, няма да можем да живеем заедно, но татко ти е много добър човек. Много добър.
Я кажи... Кажи, татко. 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 Татко, ти ще... Много щастлив, че живееш с него. А ти също ще правите разни неща заедно. Например, ще ходите на разходка с колата или пеша, ще играете на топка в градината, ще карате ски в планината. Ти знаеш ли да караш ски? Не? Той ще те научи. Ще ходите и на матч. От кой отбор е, татко? Трябва да го попиташ. Нали ще го попиташ? Хубаво ще си прекарвате. Бъди сигурен. Ще е много хубаво, Чарли. Ти, татко, ще сте си добре. Елис, не бих искала отново да преживеем раздяла. Макар, че трябва да призная, че помиряването беше чудесно. Нали? Идеалното би било да се караме и помиряваме всеки ден. Хареса ли ти? Да. Не, не, внимавай. Внимавай, не прави резки движения. И мога ли? Знам всичко. Поздравление, майче. Поздравления! За какво поздравление? Еми, знам, че си бременна. Знала си? Да. Да. И много се зарадвах, че ще ставам татко. Аз пък не. Какво? Аз пък не, Елиас. Значи, за това си се върнал. Заради детето, не заради мен. Какво говориш? Махай се. Обличай се и веднага се махай от тук. Така каква е невероятната сделка, която си измислил? Мислих си за нещо друго след вечерята. Но ще ти кажа. Ще ти кажа какво постигнах за акварел. Хайде, казвай. Разбира се. Установих контакт с едни японски инвеститори. Елиас, какво е станало? Такова, че дъщеря ти откачи. Направо е луда. Съблечете и те изгони. Елиас! Не ми души ги, татко. Не се шегувам, просто не разбирам. И аз не разбирам. Правихме любов, помирихме се, закрехи се в любов, но като я казах колко се радвам, че ще ставам баща, тя ме изгони. Тя е луда. Абсолютно луда. Не изпускай тази втора възможност. Каква възможност, татко? Говоря за шанса пак да си ерген. Не бъди глупав. Жена ти не те иска. Тогава поживей си на воля. Бъди истински мой син. Поучи се от татко си. Знам какво ти говоря. Знам. Лусила, какво става тук? Елиас, не се върна. Не се върна. Не се върна. Как да не се е върнал, нали? Ей, сега беше при теб. Не се върна заради мен, мамо. Поиска прошка и се върна заради детето си, не заради мен. Не говори така, Лусила. Той те обича, знам това. Обича детето си, мамо. Върнал се, защото е научил за бременността ми. Ти ли му каза?
Ти си била. Направи ми една услуга, Лусила. Върви по дяволите. Омръзна ми с твоите догадки. Нищо не съм му казвала. Нищо не съм му казвала. Нищо. Намери си друга да си го изкарваш на нея. И запомни какво ще ти кажа. Мъжът не се връща при децата си, а при майка им. А Илия сте обичал, Усила. Твоя работа как ще постъпиш? Не ме доближавай! Нямам какво да говоря с теб! Не искам да ти преча, кълна се. Само те моля да не се отнасяш толкова зле с мен. Отнасям се както заслужаваш, измамник на невинни жени. Не знаеш какво те чака, за дето се подигра с чувствата ми. Може да не са много възвишени, но такива са моите чувства. И ще ми платиш. Как можа да го кажеш? Играл съм си, бил с чувствата й. Ти си играеш с моите. Ти! Я не ме ядосвай! Знаеш ли кое ме измъчва най-много? Ти си първият човек, когото обикнах. Наистина, те обичам. Наистина. Обичам те. И Бути. Обичам те. Боже, какъв досадник! Чакай да изтърва чинията! Извинявай, но трябваше да поговоря с Лусила. Разбирам, и аз трябваше да успокоявам Илиас. Този труден занаят да си родител. Да, да си син или дъщеря е много по-лесно. Трябва да ни плащат вредни. Е, ще ми кажеш ли каква е голямата сделка? Да, дано Илиас не ни прекъсне пак. Рената, за напред, ние ще произвеждаме за японците. Какво? За японците? Да. Седни, Лауриано. Отмъкнах сделката на Нерта. Ние ще оберем каймака. Как така си отмъкнал сделката на Нерта? Ами така. Сега Нерта ми е конкурент. Аз се стремя към най-доброто за акварел. Рената, когато аз се заема с нещо, върши го до край. Предполагам, че се гордееш с мен. Заслужавам го. Вървим нагоре. Нагоре, Рената. Да, Лауриано, да. Нагоре. Не, Мария, добрите момиченца не подслушват. Не, Ана, това не ни изнася. Как можа да го помислиш? Сигурен ли си? За Перла това ще е много добре. Да, разбира се, за нея да, но не и за нас, глупаче. Наби си го в главата. Сливането на двете дружества не ни изнася. Трябва да го избегнем. Но как? Както го правим. Вече скарахме Томас Перла. Остава да развалим връзката с Рената. Иначе те ще продължат да работят за сливането на Нерта с акварел. А това не ни устройва, разбери го. Не ни устройва. Трябва да прекъснем. Ясно ли е? Да. Добър вечер, госпожо. Добър вечер. Може ли? Той ме обича. Той ме обича. Ибо ти исках... Обичаме.
Обича ме. Извинете, госпожо. Тия двамата са скарали Перла с Томас. А това не е хубаво. Изобщо не е хубаво. Ана Мария? Не, Мария. Ана Мария, сигурно Пети сънсънова вече. Извинявай, че те събудих. Мария, какво има? 2 часа е. Знам, но трябваше... Какво ти е? На мен нищо, но се страхувам за Томас. Ако си дошла да ми говориш за той, няма да се разберем. Чуй ме. Данте е ходил в апартамента. Казва, че е там, но че нещо му е станало, защото се скъсал да звъни на вратата, но никой не отворил. Сигурно спи или е с някоя жена. Той не си губи навика. Нищо подобно, Перла. Данте е оплашен. Даже му прилуша. От половин час повръща. Казва, че ти имаш ключ от апартамента, но аз не мога да го оставя сам. Не би ли изтичала ти? 2 през нощта? Да не съм луда. Перла, казвам ти, Данте е много оплашен за Томас. Как така е сплашен? Ами така. Почакай, ще дойдеш ли с мен? Не искам да оставя Данте в това състояние, но ще помоля Бланка, тя е будна. Видях я в кухнята. Да. Томас, какво ти става, момчето ми? Трябва да извикаме лекар. Може да е пристъп или удар, боже мой. Не ме плаши, Бланка. Къде беше пулсът? Къде? Боже, ако му е станало нещо, то е по моя вина. Томас, моля те. Томас, отвори си очите. Ало, спешно е. Трябва ни... Боже, главата ми. Сякаш табун коне се е тъпкали. Не ме изненадва, защото Данте казва, че ти изобщо не пиеш. Ама аз не бях пиян, само замаян. Само това. Никога повече да не пиеш, че ти вреди. Знаеш ли как ни изплаши с Перла, знаеш ли? Толкова изплашени дотичахме тук. Моля те, Бланка, извинявай. А Перла не искам да я виждам повече през живота си. Никога. Сега сме квит, проклетнико. Той е не само кретен, но и подлец. Томас е... Какъв ли не? Знам. Един неблагодарник. Това е той. Защо неблагодарник? Как защо? Защото клъвнах, че може да е зле, че нещо му се е случило, а той чисто и просто ме изгони дома си. От апартамента си. От берлогата си. Не бъди несправедлива, Перла. Той положи усилия да се държи прилично. Да, и ме изгони. Защото му тегли дуспата и дори не си направи труда да му обясниш защо. И то след като му беше обещала да се ожените. Да си гледа работата. Той номер го е правил на много жени. А, ти ще си играеш на отмъстителка. Ни най-малко. Просто му дадох заслуженото. Забрави ли, че той ме измами с 3 японци? Те с какво ли те превъзхождат? Ева, не ми се подигравай. Млъквиче ще ти оскубя перата едно по едно. Колко си старомодна. Ангелите вече не използваме пера. Толкова хора се правят на ангели, че не остават пера за нас. Сериозно, Перла, нещата ще тръгнат зле, ако направиш това, което ми каза. Това не е въпрос, който ще обсъждам с теб или с когото и да било, ясно ли? Решението е взето. Момент. Не ми създавай проблеми тук навън. Какви проблеми? Просто искам да изпълняваш обещанията си.
Не мога да изпълнявам обещанията си, след като цялата тази история е една лудост от началото до края. Не трябваше да се представям за теб, нито да се опитвам да опазя дружеството. Нито да се раждаш, нали? Как може едно бебе да е толкова нежелано, защото теб никой не те е пожелал, нали? Така майка ми щеше да си спести много проблеми. А можеше да ти ги спести и на теб, ако беше пожелала. Или поне, ако те беше отгледала както трябва. Перла, ти си много свързана с този дом. Ти си моя леля, най-досадната, но най-обичаната. Стига приказки. Чарли отива при баща си, а аз напускам окончателно този дом. Стига с този фарс. Напротив, истинския фарс ще започне, ако си отидеш страхливки. Страхливка, а твоята отговорност за Чарли къде е? Лесно е да приказваш, като имаш крила. Няма нужда да се показваш пред хората, да изразяваш чувствата си. Лесно ти е. Упражнявах един монолог, защото ще се явявам на прослушване в телевизията за един сериал. Търсят двойничка на Андреа Дел Бока. После ще ви дам автографи. Почакай. Ела в моята стая. Трябва да поговорим. Добре ви. Да, да, отвратителна история. Бланка цяла нощ се грижи за мен. Исках да умра. Та какво важно искаше да ми кажеш? Какво? Сигурен ли си, че Мария е чула точно това? Не, да не съм луд да се замесвам. Но бих искал Мария да ми разкаже в подробности. Тя в офиса ли е? Не ви разбирам. Много просто. Помолихте да си представиш, че майка ти е тук. Все едно, че е с нас. И те попитах. Какво щеше да й кажеш? Не да й кажа, а да направя. Добре. Какво щеше да направиш? Щях да я заплюя в лицето. Това, което ми е сторила, и Господ не може да й прости. Исках да те помоля да дойдеш в 12 в кантората. Свиквам общо събрание на акционерите. Секретарката ме пусна. Да, знам. Наредила съм и да го прави, когато пожелаеш да влезеш. Дойдох да ти кажа нещо много сериозно. И какво е то? Лауриано е нищожество. Предаде те по-рано, сега пак ще го направи. Ела. Значи... Да, самият той ми го каза. Истински подлец. Човек на никого не може да вярва вече. Особено на един подлец. Той не за първи път изменя народа си. Спомняш ли си за рецептата на подхранващия крем? Лауриано я продаде на мъжа ми. Знам. Този с хидромин и още нещо. Да, една странна дума. Фернандо му плати много пари, за да открадне за него. Да, то е казано. Краставите магарета винаги се събират. Извинявай, не исках да обидя паметта на съпруга ти. Истината не може да обиди. А истината е, че Фернандо все се забъркваше в разни странни сделки. Значи, Лауриано се е съюзил с Томас.
Действали са заедно. Лауриано ти бие дуспата и взима акварел. Томас разкарва мен и получава нерта. После двамката заедно почват да си живеят на широко. Перла, не мисля, че Томас... Не бъди наивна, Рената. Томас е не по-малко непочтен от мъжа ти. Няма нищо. Трябва да направим нещо срещу тях. Нещо. Но знам какво. Знам какво ще направя. Чашата вече преля. Какво? Знам какво трябва да направя. Не мога повече, Рената. Не мога. Да не си луд, Томас. Не можеш да постъпиш така. Вече реших. Помисли си пак. Всичко съм обмислил. Ще се кача за малко до офиса и отивам да говоря с Русалия. Нищо ли не може да те накара да промениш решението си? Нищо и благодаря ти, че ми разказа всичко за ония идиот. Няма да се занимавам с него. Да си троши главата. Келнер, уи, месье, запиши това на моята сметка. Да, довиждане. Чао. Проблем ли има? Не. Тревожите се, нали? Това ми напомня за брат ми. Някъде към 43-та година, когато нацистите завзеха Париж, тичаше по улиците. Когато нацистите с насочени оръжия тръгнаха към хората и... Мария, моля те. Заповядай да пинем по чашка. С теб никакви чашки. Защо си дошъл в Нерта? Не знаеш ли? Викнаха ме за общо събрание на акционерите, тъй като по закон представлявам децата си. Ако искаш, тичай да кажеш на вносното си приятелче. Кретен. Като я гледам, се сещам за брат ми. Беше някъде към 43-та година, когато германците превзеха Париж. Живеехме близо до... И тогава те с насочени оръжия... Мъсю, мъсю, не ви ли интересува? Сестра ти ме изхвърли, защото се зарадвах, че е бременна. Представяш ли си, за това ме изхвърли? Добре, добре, после ще поговорим. Сега ме извини. Прибирам си нещата и отивам да говоря с Русалия. С Русалия ли? За какво? Имам сериозен разговор с нея. Тя идва насам със сестра ми за събрание на акционерите. Как така да си върви? Съжалявам, но така нареди Перла. Тъй като Елиас и Малвина ще присъстват, ти няма кого да представляваш. По закон... Аз съм представител. И защо ще има събрание? Ти работиш за конкурентите, така че си върви. Не, не. Няма да ми изгониш тук така. Ако Перл иска да си отиде, да ми го каже лично. Ана Мария е права. Нямаш работа тук. Ще ви науча аз вас. Ще ви науча. Татко, отиваш ли си? Питай Перла. Какво искаш да каже с това? Не е нищо важно. Госпожо Пачеко Ерго, трябва да говоря с вас. Добре, ще поговорим след събранието. Не, сега. Само една минутка. Моля ви. Както кажеш. Да влезем тук. Лелю, радвам се, че си тук. Остави ни за минутка насаме, Елиас. Добре. Каза само една минута, така че няма да сядам. Слушам. Госпожо, аз... Искам да ви помоля да поемете процента от акциите на моя син. Какво каза? Имате право на това, тъй като той е ваш внук. Искам вие да управлявате дела му, защото се оттеглям от компанията. Не искам да виждам никого. Оставям всичко във ваши ръце. С Богом. Бонът
Нямаш право да забраниш достъпа на баща ми. Това е събрание на Нерта, а баща ти принадлежи към акварел. Поради тази причина не поканих и Томас. Това не е официално събрание на акционерите. Искам да участват само членовете на семейството и семейството да вземе решение. Достатъчно ясно ли се изразих? Какво решение? Какво да прави с моите акции? Напускам компанията. Не искам да имам нищо общо. Какво съвпадение? Съвпадение? Да. Томас Алварес Толедо току-що ми каза същото. Отказа се да представлява сина си. Назначи мен за представител на неговите акции. Каза, че не иска да има нищо общо с това дружество и с хората в него. Гледахте 174-ти епизод от аржентинския сериен филм «Черната перла», представен от Евроком. Превод – Райна Петкова Василева. Текста четоха артистите Таня Димитрова, Даринка Митова, Адриана Андреева, Станислав Пищалов, Борис Чернев, Светозар Кокаланов. Тон режисьор – Добромир Чочов.